Ето тук сега френския фюнетър, ла фюнетър. Ето е тригърчето бойдисано и тук се завъртаме. Ето е стената по ъгълчето бойдисано, както трябва. Да, вярно, че тук си е добре. Само долу. То ще има перваз. Да, долу няма. Няма проблеми. Така, минаваме към спалнята. Тук разни жители върсят. Ето я и спалнята, и тя е направена всичко по ръчето. Ела го, штрак. Ето го и другото. Също много така. Тъй. И това е. Я да видим банята. Банята снимахме, не се снимали банята. Ние поискаме... Ома, то няма такова, няма ток тук сега. То няма ток. Ето е банята, ама няма ток вътре. Ето е къде е. Ето кинефа. Кинеф. Тук е някакви плочки разни, като в чифте баня. Чифте баня. Демонстрирай кинефа. Добре. Ами, то се вижда. Значи, пусто се така. И давай, айде един. Много хубаво. Жип. Звучавам Пук. Его кинеф. Беше пук. Пук. Его. Тук няма... Има две копчета. Има за пикня и за сране. Ето това малкото сигурно е за пикня. И голямото за сране. А за голямо сране? Двете заедно. Добре. Ето тук сега. много е хубаво. Тошо каза, че това го е измерил, го е нагласил за 100 на 100, а пък кабината е 90 на 90 и се получи едно ръбче така накрая, обаче... Като няма кабина. Не, то ще има кабина, ама кабината е... Кое? Кое каза? Дето ти казвам, че няма казанче. Няма казанче, без казанче. Няма казанче. Сигурно е вътре някъде. Някъде вътре, обаче не се вижда. Не се вижда. Това не ми харесва, обаче. Много ми харесва. Като спре да работи, как ще го оправим? Как ще се оправим? Ще викам майстор. Не, то сигурно се отваря някак си. Ще викам Тошо. Тошо ще... Хърти плочка. 24 часа на разположение. Денонощица. Да, добре. Нещо друго да снимам ли? Таблото. Ето блиндираната врата отвътре. Снимай при шпионката. Шпионката. Има шпионка. И шпионка. Я да видим. Шпионката се вижда. Нищо се не вижда. Нищо. Нищо се не вижда. Окей. Какво има там? Кой има там? Това стъкло матово и то. Ами как мато? Така е трябва. Лошо. Това да. Защото нали тук да готвиш. Що трябва да е мато? Да стане симетрично, виж. Тук е тук. Ама що трябва да е мато въобще? Защото това е мато. Да не се вижда като готвиш. И къде ще готвиш? Ти там ли ще готвиш? Може би тук ще е печката. Там ли ще е печката? Да. А тук какво ще? Тук ще се дава, ще се пие бирата. Да не ме виждат как пие бира. Тук сигурно ще си остане мивката, защото виж тук са си. Там ясно. И какво друго, какво ще има тук? Щом тук няма да има печка, какво ще има друго? Яло. Плот. Бар плот.
Еми, кото е там? Под. И отгоре шкафове шал да има. Еми да, много хубаво, как иначе. Дема снимай. Ами няма бе, те да снимам, за какво да снимам, аз гледам тук. Вратните кога ще ги турят? Не знам, Тодор разправяш нещо за 20-ти, то 20-ти е днес. Не, на края на месеца. Може да е 20